Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Предлагам ви най-мощният продукт за мъже и за жени на компания Long Life Corporation. Единствената компания в света, която се грижи за вашето здраве, за вашата младост, за вашето дълголетие и най-вече за вашата красота и здраве, удължение на човешкият живот и подобряване на неговото качество. Това е програмата на компания Long Life Corporation. Най-мощният продукт в света се казва QH4. Продуктът с златната капсула. Ето, това е продуктът с златната капсула. Този продукт е научно доказан, животоудължаващ и подмладяващ ефект има този продукт, съдържащ 4 мултипликациращи ефекта с съставни компоненти с синергично, здравословно и регенериращо действие в организма. Продуктът предоставя възможност на организма да разполага с пълния си енергиен и жизнен потенциал, независимо от възрастта. Подобрява метаболизма, значително повишава физическата дееспособност и издържливостта на тялото. Регулира артериалното кръвно налягане, сърдечната чистота, действа на храносмилателната система, оптимизира работата на нервната система и редуцира негативните ефекти на диестреса. Този продукт съдържа морски колаген, който поддържа силата и гъвкавостта на кожата, сухожилията, ставите, костите, мускулите, кръвоносните съдови, костите и косата. Наличието на хиалуронова киселина активира хидратацията на кожата и повишава съпротивителните й сили. QH4 е разработен по специална технология на компания Long Life Corporation за удължаване на човешкия живот и оптимално повишаване на неговото качество. Този продукт съдържа много качествени и много важни елементи, с които можете да постигнете понижение на холестерола, подобряване на кръвообращението, детоксикация на черния дроб, успешно се справят и с гастрита, хепатита, язва и дихателните заболявания. Също така QH4 ефективно се използва и при случай на артериална хипертония, диабет, псориазис и ексеми. Този продукт е най-мощният продукт в света, повтарям. С този продукт можете да постигнете перфектно здраве, да живеете до 125 години, да се наслаждавате на живота и да се радвате така и да си възвърнете младостта. Животът започва след 50 години. Това е девизът на фирмата. След 50 години човек може да започне да се регенерира и да достигне желаната възраст на живот. Определено е с тази програма, която е разработена от компания Long Life Corporation до 125 години. Очаквам ви, скъпи приятели, с вашите въпроси, с вашите изказвания, коментари и ще се видим отново. До скоро!